Преди да станем възрастни, не знаехме колко струва един ремонт. На нас ни се наложи да правим основен ремонт и днес ще ви дам първите 5 стъпки, които трябваше да предприемем, точно след като се здобихме с ключовете от жилището, заедно с разходите по тях. За подробности относно цените се допитвам до нашия технически ръководител. Първо, демонтаж на абсолютно всички дървени в апартамента, т.е. лампери, шкафчета, рафчета, кухни, всичко трябваше да се тръгне с помощта на семейство и приятели. Това се случи за точно 0 лева. Второ, основно разбиване на целия апартамент. Всички мазилки до тухла, както и сваляне на 2-3 стени, лята вана и лята кухня. Това с изхвърлянето на отпадъците и труда струваше около 2100 лева. Трето, материали, инструменти, телфер за качване на материали и всякакви други дреболии, които ни позволят да започнем, около 750 лева. Четвърто, трябваше да сменим цялостно ВИК-то, тъй като старите тръби, металните, просто трябваше да се заминат. Материали плюс труд 2700. И пето, изцяло нова ел инсталация, която труд плюс материали струваше около 2500 лева. Тези първи 5 неща ни струваха около 8000 лева. Трябва да отбележим, че става въпрос за периода 22 и 23 година и говорим за апартамент около 85 квадрата. Последвайте ни за втора част.